В нашите черва, например, се съдържат около 500 различни видове микроорганизми. Появата на тези генетични елементи, които свободно се разхождат в нашия организъм и вграждането им в генетичния ни апарат, води до това, че тези микроорганизми започват да изработват неспецифични белтъци. Белтъци, които нашият организъм не разпознава. Учените от Института по висша нервна дейност и неврофизиология на Русия са направили прост експеримент с плъхове. По своята морфология и биохимия те много приличат на човека. Едната група гризачи е хранена с генно модифицирана соя. Втората група, контролната, с обикновена храна. След 3 месеца при плъховете от първата група са били открити повишен брой бели кръвни телца, промени в структурата на мозъка, намалени по размер бъбреци с нарушена функция. Но не това е най-важното. Какво беше моето очудване, когато над 50% от първото поколение плъхчета умираха? Умираха в рамките на 3 седмици. И наистина картината беше много страшна. Когато по-късно се опитвах да получа второ поколение, пак ме чакаше неприятна новина, защото не можах да получа второ поколение. И ми стана още по-страшно. Значи тези, които оцеляха, се оказаха безплодни. През 2004 година на форума на НАТО в Белгия беше направено сензационно изказване. Генно модифицирани организми могат да се използват за клинично и биологично оръжие. Когато чуя, че даден продукт попада в категорията подозрителни, по-точно тези генно модифицирани продукти, аз просто не ги ям. Те в същия момент изчезват от менюто ми. Не искам да съм опитно зайче. Струва ми се, че това е под всякакво собствено достоинство да попаднеш в някакъв експеримент. През 2007 година московските власти са взели решение да превърнат столицата в зона, свободна от ГМО. Първата крачка е била програма за доброволно маркиране на продуктите. Производителите, минали щателна проверка в специална лаборатория, имат право да залепят върху продуктите си светло-зелен стикер с надпис «Не съдържа ГМО». Лепенката гарантира, че съдържанието на ГМО в този продукт не превишава 0,9%. В близко бъдеще правителството възнамерява да намали тази норма до 0%. 13-ти ден. Предпоследен ден от експеримента. Утре Алексей ще мине пълни медицински изследвания. Днес само го претеглят. 13 дни. 5 кг върху предишното тегло. Япония е държава, пропагандираща здравословен начин на живот. Но след появяването в страната на фастфуда, японците са започнали рязко да пълнеят. Във Великобритания има повече дебели хора от всяка друга европейска страна. Но най-затлъстялата нация в света са американците. 54 милиона американци страдат от затлъстяване. Това са всеки 2 от 3 души. Възрастният американец сега тежи средно 100 кг. Всяка година в света умират от затлъстяване 400 хиляди души. Аз често посещавам Съединените американски щати и ми се струва, че с всяко следващо посещение в тази държава виждам все повече много пълни и затлъстели хора. Това, че броят на тези хора там се увеличава, е официална статистика. Но то вече започва да се набива в очи. Това, че има сериозен, стабилен ръст на хора с затлъстяване и наднормено тегло. В Русия няма официална статистика за затлъстяването. Това са само приблизителни данни. 40% от руснаците имат наднормено тегло, 20% затлъстяване. Доказано е, че вкусовите предпочитания, както и личността, се формират през първите години от живота на човека. Ако детето от малко се храни с фастфуд, това може да се превърне в единствената храна, която то ще употребява. Навикът през цялото време да дъвчат се появява при американските деца
от бебешка възраст. Те се раждат привикнали към бързото хранене. Днес американците харчат за фастфуд 110 милиарда долара годишно. Това е повече отколкото за висше образование, компютри, автомобили. Повече отколкото за книги, филми, списания, вестници, музика, взети заедно. Всеки ден 1/4 от възрастните американци обядват в фастфуд заведения. Можете да видите в Америка, ако влезете в училище, което прилича на руско училище, за хора от същия клас, със същото образование, от приблизително един квартал, ще видите, че сигурно 40-50% от децата в американското училище са затлъстели. Не много затлъстели, но във всички случаи пълни. В Русия няма да видите такова нещо. Внимание, храна! В Русия заведенията за бързо хранене се появиха преди 15 години и веднага станаха много популярни. Бяха предвидени за децата, основните клиенти на фастфуд заведенията. Игрални площадки, играчки, клоуни, подаръци, ярки, цветни и желани. Децата са привлечени като с магнит. Хамбургерът започна да се смята едва ли не за идеалната детска храна. Вкусно, удобно за ядене, ефтино. Дечицата ги едат с удоволствие. Никога ли не сте се замислили защо изведнъж нашите деца станаха свръхактивни? В Америка виждаме, че много хора, деца, са на антидепресанти. В училищата това е направо епидемия. Дават специални лекарства, за да могат децата да се концентрират и да слушат учителя. Отива детето на училище и медицинската сестра му дава хапчета, за да седи и да слуша учителя. Това е невероятно. Не може да бъде така. Но това се счита за норма. Употребата посредством фастфуд на пилешки крака, пържени крилца и други е довело до това, че хормоните, които се използват при бройлерното производство, удрят не по самите родители, които, така да се каже, са ги отгледали спокойно, а по децата. И когато те достигнат репродуктивна възраст, при тях има хормонални нарушения. Нарушения на имунитета и цяло кълбо проблеми. И се появява поколение, което интензивно качва килограми. Родителите въвеждат децата в системата на фастфуд и ги хранят с хамбургери, чизбургери и други бързи храни по много проста, банална причина. Просто ги мързи да се занимават с децата си. Много по-лесно е да се отпразнува рожден ден на някое известно за всички място, отколкото да се приготви вкъщи. Мисля, че при това количество храна, ужасно вредна храна, която се продава по магазините, има смисъл по някакъв начин законодателно да се определят наказания за реклама на тази храна. За генномодифицираните храни, за прекомерната употреба на фастфуд, за това, че децата заприличват на едни такива мили топчици. Струва ми се, че трябва да се търси отговорност не само от производителите на тази храна, но и от родителите, които карат децата си да се хранят по този начин. Днес от проблема с излишното тегло печели всеки, който не го мързи. Бутилки и опаковки са изпъстрени с надписи «Лайт», «Без захар», «0 калории». Хората се страхуват от излишни килограми, купуват напитки и продукти с подсладители и си докарват много по-сериозни проблеми.